Господин председател на конференцията, уважаеми колеги и гости, уважаеми студенти. Темата на моето представяне е бъдещето на европейската ядрена енергетика. Реално погледнато как от съществуващия вече и действащ ядрен ренесанс да преминем към ядрено изпълнение, и това е нещото, на което ние наричаме тясното гърло на процеса. Така че първото нещо, което ще кажа накратко, е обращение към онези, които вземат решенията. Европа наистина се намира в началото на най-мащабния за последните повече от 40 години цикъл на ядрено развитие. Новите програми на България, на Полша, на Румъния, на Чехия, на Франция, Великобритания и други държави са резултат от фундаментални промени в глобалната среда. Първо, необходимост от енергийна сигурност. Второ, декарбонизация. Трето, стремеж към стратегическа автономия. Нарастващо потребление на електроенергия. Експлозивен растеж на центрове за данни и изкуствен интелект, за които вече технологически решения съществуват. Поколението 3+ реактори, малки модулни реактори, усъвършенствани технологии и бъдещите системи за ядрен систем представляват безпрецедентно развитие на ядрената област. През последните 20 години ние живеем в една нова енергийна реалност в момента. Потреблението на електроенергия в Европа ще нараства с темпове, които не сме виждали от десетилетия. Именно поради електрификацията на транспорта, електрификация на индустрията, производство на водород, цифровизация на икономиката, центрове за данни, системи за изкуствен интелект и редица други области, в които електричеството е незаменима форма на енергия. Представете си само, че един голям център за изкуствен интелект ще консумира електроенергия, която е съпоставима с тази на средно голям град. Европа се нуждае от мащабни количества надежна електроенергия с ниски въглеродни емисии. Нищо друго в момента не може да бъде предложено, освен ядрена енергетика, която е единственият доказан източник, способен да осигури подобен мащаб независимо от климатичните условия. Това, което е основната, цел на тази презентация, е, че Европа е изправена пред пропаст в изпълнението. В продължение на десетилетия фокусът беше насочен към технологиите. Днес проблема е друг. Европа не страда от недостиг на реакторни технологии и концепции. Европа страда от недостиг на способност за реализация. Най-сериозните рискове през бъдещите проекти са ограничен регулаторен капацитет. Ние го виждаме и в България. Недостиг на квалифицирани специалисти. Остаряваща или изчезваща работна сила с огромен опит. Загуба на институционална памет. Недостатъчно развити вериги за доставки. Ограничени механизми за оценка на технологическия риск. Тъй като банките се интересуват, когато трябва да финансират даден проект, какъв е риск. България може да се превърне наистина в един регионален лидер. Повече от 5 десетилетия експлоатационен опит. Международно признат експертен потенциал. Функционираща регулаторна система. Силна инженерна традиция. Индустриални предприятия с потенциал за ядрени доставки. И стратегическо положение между Европа, Близкия изток и Черноморския регион. Изграждането на блок 7 и 8 на АЕЦ Козлодуй с технология АП-1000 ролята му не е само да замести евентуално отиващи блокове 5 и 6. Това дава възможност за увеличаване на производство, но това е възможност за изграждане на нова регионална ядрена екосистема. При така съществуващите обстоятелства, необходимо за Европа е да изгради инфраструктура на компетентността. Тази инфраструктура следва да бъде изградена върху 4 стратегически стълба. Първо, регулаторна готовност. Развитие на компетентността на регулаторните органи за АП-1000, за малки модулни реактори, за нови технологични решения и приложения на изкуствен интелект.
Стълб 2 са веригите на доставки. Създаване на европейска система за квалификация на тези, които ще участват в строителството. Внедряване на ИЗО 19443. Развитие на ядрена логистика. Включване на малки и средни предприятия. Третия стълб, това е управление на знанията. Създаване на програма за съхраняване на експертни знания. Цифровизация на натрупания опит, за да може да се използва изкуствен интелект. Обучение на ново поколение специалисти. И разбира се, внедряване на изкуствен интелект при наличие на човешка верификация, експертна верификация. Последният стълб, това е инвестиционната сигурност. Едно е да кажеш, че ядрената енергетика е важна, друго е да убедиш финансовите пазари и всички останали финансови институции, че трябва да финансират и че риска е добре оценен. Затова трябва да се оценява както техническата оценка, така и технологичната готовност, лицензируемостта и съответствие с вече създадената европейска таксономия. Ако трябва да отправим предложение към Европейската комисия, те се свеждат до създаване на европейска мрежа от центрове за компетентност, европейска програма за ядрени знания, европейска програма за развитие на вериги за доставки, европейска програма за ядрени приложения на изкуствен интелект и европейски механизъм за техническа подкрепа на инвеститорите, на банките и на финансовите пазари. Някой трябва правилно да обясни какво е това да финансираш ядрена енергетика. Подобни препоръки могат да бъдат отправени и към българското правителство. България следва да предприеме и разработи национална стратегия за развитие на ядрената компетентност. Да създаде национална програма за квалификация на доставчиците за проектите АП-1000. Да инвестира в подготовката на следващото поколение ядрени специалисти. Да създаде национален център за управление на ядрените знания. Да превърне България в регионален център за обучение и развитие на компетентността за Югоизточна Европа. Да развие политики за използване на ядрената енергия за бъдещи центрове за данни и приложение на изкуствения интелект. В заключение, следващия етап на развитие на европейската ядрена енергетика няма да бъде определен единствено от реакторните технологии. Той ще бъде определен от способността на Европа да създава необходимата инфраструктура от знания, компетентности, институции и индустриални способности, които да превърнат една технология в работещ енергиен актив. Ядреният ренесанс е вече тук. Следващото предизвикателство е неговото успешно реализиране. България има тая възможност не само да участва в този процес, но и да се превърне в един от неговите лидери. Ако си представим бъдещето до 2035 година, Европа най-вероятно ще разполага с нови големи ядрени мощности. Ще бъдат построени първите търговски малки модулни реактори. Интегрирани европейски вериги за доставки сигурно ще съществуват. Цифровизирани системи за управление на знанията. Ново поколение от ядрени специалисти, които все още сигурно са в гимназиалните курсове в момента. И надежна, разбира се, нисковъглеродна енергия за цифровата икономика. Това няма да се случи автоматично. Ако ние седим и мислим само как това ще се случи без нашето участие, това няма да стане. Необходима е целенасочена политика за развитие на компетентността. Благодаря ви за вниманието.